Не е много опасно. Да. О, къде е камъка? Но е високо. О, ето го. Не е рисковано. Спокойно. О, ето го. Той е прекрасен, е, нали? Да. Камъка. О, Хайде бързо! Нямаме време за третия камък. Не е приятно и много знаеш. Много изкряща. нали? Значи, още малко му са. Ето, още една. Много е малко. О, нагоре, нагоре! Хайде да търсим камъка. Търсете. Поне може да се търним пътя. Намери го, май! Къде? Там горе. Добре, хайде, качай се. Ето там. Ето го. Това. Май няма да мога да постигна. Ти можеш, давай, ти знаеш. Ти можеш. Ето го там. Браво, 30 камък! Ето търси! Така го хвана. Вау! Колко не мога да сляза. Не помните ли си ми страхот? Помогнете! Нали може, както така и след. Не можем да си помогнем. Не да може да се чакай. Хей там! Бързо! Джапанки съм, не мога! Хайде бързо!